За около половин час граничен пункт Кулата се напълни с автомобили. И колоната с нея и чакането започнаха, без това да притеснява пътуващите. Ние отиваме с добро настроение и отиваме на почивка. Няма защо да си разваляме настроението с неща, които не зависят от нас. И макар че времето още не е напълно подходящо за морска почивка, българите тръгнаха все пак с намерението да посетят и плажовете. Отиваме на гости при приятел в Атина. О, нищо, просто да се изкараме и да видим децата, дали ще ги изхраним 6 дена в Атина. Всъщност, да. То Гърция без море няма начин. Един ден ще има и за море, със сигурност. Ще видим. По-скоро екскурзия, не точно море и плаж. Като за начало, да напечем синусите. Стачките в Гърция, които се провеждат днес, не притесниха особено българските туристи. Не, тя нали е вътре в големите градове, така доколкото разбрах. Притесняваме прибирането. Разбрахме, че са нормални неща. Обществения транспорт стачкува. Предполагаме за нас да няма проблеми. Вие сте с частен транспорт, така че хубав път. През Кулата трафикът се очаква да бъде интензивен и в следващите дни, както на излизане от България, така и на прибирането.